Все повече млади хора търсят реализация в чужбина. Стаж в европейска институция е един от вариантите за старт на успешна кариера. Кандидатите са все повече, а критериите стават все по-стриктни. Мити е един от младите хора в България, които са намерили успешна реализация. Успехът му до голяма степен се дължи на факта, че е бил на стаж в Европейският парламент. Стажът се състоеше в помощ от моя страна във всяка една от сферите, в които работи евродепутата. Процедурата за кандидатстване е максимално улеснена. Кандидатства се първо с онлайн апликация, която може да бъде намерена на сайта на съответната институция. Оттам нататък следва около 5-месечен период, в който първо кандидатите се пресяват по това дали са подходящи, дали отговарят на формалните критерии. Повечето от стажовете са платени и са в продължителност от 5 месеца, като месечното възнаграждение е около 1100 евро. Не винаги обаче на стажантите се предлага постоянен договор. Когато съответният евродепутат има отворена позиция за асистент и стажантът се представи много добре, се случва той да бъде поканен и да остане там за постоянно. Какви качества трябва да притежава един млад човек, за да започне работа в европейска институция? Качествата със сигурност трябва да са любознателност, трудолюбивост и човек да е буден. Най-важното нещо, което е задължително условие, владеене на минимум 2 европейски езика. Млад, амбициозен, с ясна визия за бъдещето си. Това, разбира се, не са всички условия, на които трябва да отговарят кандидатите. За да увеличите шансовете си за успех, проучете в детайли точно с какво ще се занимавате, ако бъдете приет.